И здравейте, хора! Аз съм Стрелата БГ и днес ще направим едно ново клипче, което ще бъде реакция на песента на Александър Please Don't Go Go, която е в колаборация с Snoop Dogg, Lil Wayne и Sasha Baylor. Александър, така ще го казвам, е български рапър, бих казал. Да, това е, не знам рап, дали не точно рап, но нали, български певец, който прави песни на английски. Миналата, ако не го знаете, по-скоро може да го знаете с песента Йерба, която беше заснета в съдебната палата и стана голям скандал. Но той има огромен екип. Сега само искам да... Надявам се всичко да записва, защото музиката е направил той. Текста е Snoop Dogg, Lil Wayne и Александър. Ефектите са е направил Иван Tribe. Tribe. Не знам Tribe, ще викам. Той е много добър в работата си и да. Също Александър пише коментар, който може да видите. Да разбия митовете, не съм плащал на Snoop Dogg. Не е гей. Той е продуцент, той е композитора на песента и продуцента Брент Кулатало, който е продуцент на Eminem, Kanye West, Drake и Lady Gaga, избира да работи върху тази песен, след като му е пратил някакво дема, без да му предлагам нищо в замяна. Ако това е вярно, много добре. Към певец тръгва да работи с такива хора. Значи може би песната ще е доста готина. Нека да започваме. Интро и да започваме. A fighter, I keep on moving on as if there's nothing standing in my way. I keep on longing, I keep on coming back for more. Our last night is ending. Let's keep on dancing, let's keep on moving on as if there's nothing. Я чакайте да видим топ. Let's keep on dancing. А, please don't go go. Let's keep on moving. Така. Да започнем първо клипа, само вижте топка, тя е написана Please Don't Go Go. Това не знам дали е от топката направена, но мисля, че е ефект. За сега видеото е доста готино. Нека да продължаваме, още сме на 300 секунди. No, baby, please don't go, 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 go. Това е много добро, бе! Много ми прилича на някоя песен, но тази песен припева е мега як. Please don't let me go. No, no, no. Не мога да пея много ден, но това е... Това ме е много макефи. Да продължаваме. I wanna know. You wanna go. Много добра беше часа на Александър. Тук игра с... Това игра. Така, преди да продължим, само искам да кажа, че тази песен... Гледах едно TikTok клипче на Иван Трайт. И за песента са използвали iPad и някак си имат някакъв изкуствен интелект, не знам това как става, но имат изкуствен интелект, който просто, примерно, сега тук съм снимал това ще е вода и почвам, примерно, фона да го махам някак си с писалка и мога да слага какъвто и да е фон на него. Това е много готино. И за видео става, не само за снимки, защото сега ще кажете,
Ме той има такива програми, където махат, нали, режат снимки. Ама видео? Bring it round here, be without it tonight. Check on these icy, cause it's shice. First they got brownies on the knives on them, others lives on them. I'm out wildin', baby, pray for them. Don't cry for them, wait for them. Keep the lights on, have me cool. Snoop Dogg is real. Those all bitches been a long day. Tomorrow morning, back at it, bitch, first thing, yeah. Умрях. Don't let me go. Но якото припевче. Много макеев припева. Това най-много макеев песента, няма какво друго да кажа. Original, a lot of style. Snoop Dogg, blowing on the pound, way up in the cloud. Misbehave with flame. Now let me show you how to maintain and sustain as I crush game. Smooth as silk with a little bit of Kush, man. Plush name, lavish living. Bust on the pigs with bad intentions. Smoke dope, go for broke, young hoe. The homie said 911 is a joke, and I believe that. Sound, вижте ефектите отзаде как. Някакви извънземни. So I protect and serve. Every on the block, that's my word. Cadillac driving, stacking, providing. Listen to the sounds of the sirens. I'm a OG on a mission. Beans don't burn in the kitchen. I'm twisting while dipping and crippin'. Don't let me go. But let me show you how. No, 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 oh, please don't let us go. I wanna know why do you wanna go. На някои парти има ново танцуване, само това да кажа. Така, песента свърши. Честно да ви кажа, мен доста ми хареса песента, особено припева. Припева ми е един от най-любимите в момента. Ще почна да ги оценявам някак си. Значи, от 1 до 10 ще го оценявам. На всеки параграф. Първи параграф, видео. Колко да дам на видеото? Според мен е 9,5 от 10. Сега, така висока оценка на клип. Само да видите какъв екип работи за тази песен. Направо, какво друго мога да кажа? Клипът е много хубав. Уникален е. Да продължим с втори параграф. Музика като цяло. Дава ми 7 от 10. Заради припева. Припева дигна мега много. Това е като повечето чалга песни. Някаква супер тъпа първоначално, а почваш някакъв мега як припев и се избукваш всички. Ей, това е такава песен, само да не е чалга. Така че на песента й давам 7 от 10. Което мисля, че е доста добре, като все пак даже 8 от 10, защото и колаборацията е както трябва с Lil Wayne и Snoop Dogg. И като цялостна оценка на песента й давам 7 от 10. Което мисля, че е доста добре. Така че съвършена песен не мога да кажа коя. А, мога да кажа. На китарата, възхожавата. Не. Как ти да е? Това беше моето мнение за песента. Надявам, не всеки има като моето мнение. Ви може въобще не ви харесва. Може пък и да ви хареса, така че да. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, абонирайте се и до скоро. Ще видим следващото клипче. Благодаря, че бяхте с мен. До скоро. Бай-бай.